Rider Power Tools представя машина за плочки стационарна RDP ETC27. Сгъваеми крака. Подвижен резервуар за вода с голям капацитет и лесно изпразване. Плъзгащ се работен плод 960 на 560 мм. Вертикално накланяща се глава от 0 до 45 градуса. Линеал и транспортир, зарязане под ъгъл. Обороти на празен ход 6500 оборота в минута. Асинхронен електрически двигател, мощност 800 вата. Размер на диска 180 на 22,2 мм. Метален предпазител на диска. Максимална дълбочина на среза 30 мм. Максимална дължина на среза 6100 мм. Възможност за нарязване на канали чрез регулиране дълбочината на рязане.